Дами, уважаеми колеги и участници в този салон. Имам удоволствие да споделя с вас радостта си за откриването на първият международен фотографски салон Варна под патронажа на ФИАП. За първи път в България фотосалон получава такова високо отличие, което е признание за нашите общи усилия. Защото този салон се превръща в международен след 4 много интересни издания, в които се показваше и се доказваше, че фотографията е много сериозно изкуство, защото имаше много дълги години в нашата култура, когато на фотографията не се обръщаше такова внимание, тя се подценяваше, смяташе се за нещо друго, различно. Може би имаше и страх от нейната безпощадна достоверност, от истината, с която тя представя реалността. Аз се радвам, че в този салон участват много фотографи от цял свят. Уважаеми господин Негев, уважаеми господин Серафимов, уважаеми дами и господа, може би далеч не всяка, но по правило фотографията е исторически факт, законсервиран миг от заобикалящия ни живот и действителност извън тази характеристика, разбира се. Тази вечер ще се насладим и на професионализма на фотографите и участници в изложбата, която ще открим тази вечер, на красотата на тяхните фотографии, на изложените фотографии. И тъй като фотографията може би най-малко се нуждае от каквото да е друго допълнително обяснение, смятам до тук да спръса словото си, да пожелаем добър час, но фотографите и участници в изложбата, на самата изложба, разбира се. Удоволствие за присъстващата публика. Благодаря много на господин Родов и господин Серафимов. А сега да пристъпим към награждаването на колегите, които са участвали в този салон. Първо, малко статистика. Общо, в салона общо журирани автори 252. Трета награда, бронзов медал на ФИАП плюс диплом, получава
Мачей Душински, Полша. Първа награда. Златен медал на ФИА плюс диплом получава Росен Коларов, България, за фотографията Ирак. Златен медал на ФИАП, диплом на ФИАП, бронзов медал на ФИАП плюс диплом за фотографията Хармония в розово на Иво Дамянов, България. Ако е тук, бронзов медал на ФИАП плюс диплом за фотографията Паралелен свят получава Радослав Пенчев, България. Национално студио на осветление, представител на Мултиблиц Елфо. Освен това, получава и предметна награда от магазин Studio Light. Статив. Дина Фос от Арексо има откупка. Получава награда от филма Арекс за фотографията си. Диана Гонов и Ради Радев получава награди от Дина. Благодаря.